Жива игра. Къде са му ушите? Ушите, Цвети. Къде са ушите на кучета? Там гледай, Леля, покажи на Леля. Ай, хубаво куче. Военни модели, радиация, техника, Ай, куче! Талибани там! Майко, мръдни за майко. Бойната машина. Гледай какво го прави. Те не обича да му випат кръцата и на нея тази картина. Аз бях да малка. Яхни го, Лело, яхни го кучето. Краката не му дава да... Здрасти, здрасти, кажи здрасти, куче, здрасти, здрасти, здрасти.